Здравейте на всички, аз съм NoThanks. Добре дошли във втори епизод на Resident Evil 2. Машини, продължаваме точно там, откъдето приключихме предния епизод. Тук взехме нещата, които ни трябват. Аз просто нямам думи. Лудницата продължава. Все още не сме стигнали до края на момента, в който стигнахме на демото, тъй като първи епизод започнахме с по така развълнуващи неща. Тук има ли? Какво става, бе? Чичо Иване! Чичо Иване излезна до магазина за кисело мляко, бате. И ние тук го занимаваме с глупости. Чакай. Тук искам да проверя. Опа-по. Искам храст. А, добре. Мога ли да ги... А, тия ги комбайнвахме с синьо. А ги комбайнваме двете, май няма да има смисъл. Не знам. Тук ни трябва нещо, което определено нямаме в момента. Тук имаше някакъв труп. Нали не е жив? Не. От тук искам да пробвам нещо. Това ли беше? Значи, много внимателно следи. Ооо, имаме патрони за помпата, обаче все още нямаме помпа, бъде. Трябва да направим нещо по този въпрос. Портабл сейф. Чакайте сега. Ние с... Добре, айде да ги... Дайте да ги комбайнеме тия. А те не могат. Добре, да ги комбайнеме тия. Въпреки, че това май... Или точно ни хилне малко. А това какво имат? You can examine an item. Examine. Какво е това? Това 100%... Това е и за някакви звуци. А, чакайте това. Добре, схванах го. Или поне така си мисли. Кво е това? Батенце! Това е копче, което мога да използвам за... Бат, колко е сцепена тази игра! Чак, аз записвам ли изобщо? Аз се пръст. Добре. Тук взехме, тук всичко налопнахме, бате. Мъквайте. Тук няма нищо. Добре. Изчезвай. Тук има ли още? Бате, им чу, че някой идва, разбираш. Звуците си ги направи. Много истински. Не. Тук има такова. Е, на това не го знам. На това ще пробваме. Значи долу е важно да се чета в коментарите. Машини, пишете в коментарите какъв е кода за това. Ей, тук ни е тоя ключа. Мястото на кое мога да вземем? На мястото на... Добре. С кое мога да го комбайна това? С нищо. И тогава го дискартвам. Така. Да се върнем после до... Ладно. Бележка. Това е ни Survivors.
Lickers, keep your eyes peeled for a creepy fucks that look like they were skinned alive. Lickers. Аха. Ликарите са тия, които са слепи, но чуват като ярят. Тоест, те сме тихи като крави. Покрай тях. Gunpowder. Пате, много филм. Нещо всичко става. Еми, няма да го взема този Gunpowder. Ще го взема в последствие. О, чакай, бе. Тук не... Да. Мога ли два? О, батенце, дай го този Gunpowder, майка. Леле, машин, аз някак си още си чувствам, че се едно играме в делото, а това си е цялата игра и, и трябва много да внимаваме, да мислим за всичко. Колко е сцепен, колко е сцепен. В предния епизод тръгнах да ви обяснявам, не съм сигурен дали обясних до край. Тъй като ги играе един след друг, тук ни трябват някакви детонатори. Че играта се... Да, Detonate. Играта се направи значително по-дълга, да ни влиза под кожата и да... и да я преживяваме супер дълбоко. И същевременно самото изиграване на играта е доста... повече време от него, отколкото на оригиналната игра. Чакайте се. Значи в демото... ние паднахме ето тук. Сега обаче мисля да не минем по този път. Тук има някаква врата. Той ще стане. Не знам, а той ще стане със сигурност. Затова... не почвам още. Преди да стана. Бати, какво става? Хари, стига, бе, бати. Какво е това? Red Book. Red Book art object. A piece of plastic shaped like a book. It looks like it's been... А някой го е държал. Къде беше оная снимка? Да. Омага. Значи ние ще го намериме, той ще трябва да сломи тази картина. Сигурно и жезъл ще трябва да сломи. Видяхте ли, че имаше някакъв жезъл? Добре, брат, ще се погрижа за теб. Чай на тази врата, каква е? Колко съм цепа? Добре, имаме... имаме картата тук. Waiting room. Какво ни показва? Тук какво имаме? Шмира. Можем тук буквално. Откъде влезе, бе, бат? Заета Кенеф, разбираш ли? Не можеш ли да влезеш? Така. Това можем да го комбайнем. Това можем да го комбайнем. Така, сега, с тия сме комбайнвали. Ами, къде е... това? Риби... това рак ли е, бате? Риба, рак и водолей, примерно. Риба... рак... ма не е рак. Окей. Оу, шит. Па точно имаме място за те. Бати, как път... всичко съм... чакай малко, бе, брат. Аз колко патрона ти набива в тъпата глава. О, и тук имаме още някакви работи. Ще си взема ножа. Ножовете се изхабяват. И това ни е... добре. Чакай. Чек, чек, чек се. Без треперене.
Абе, брат, успокой се малко, бе. Кво е това, бе, бате? Ние ще мога да слоеме някаква приставка. Тие какво ще ги дигаме ли, бе? Тук нещо има ли? Не. Тие май за сега не трябват. Въпреки, че това е цялата игра и не е лошо да видим какво мога да... Какво става като отиме там? Добре, айде. We do this. А, но това не можем. Ние можем ли да го преместим? Не можем да преместим това. Но не можем да преместим това. Май. Да. Да, да, да. Добре, ето затова не мога да минем там. Окей. Okay. Дайте да отиваме насам. Имаме този ключ. Ще купим интерес. Така. Сега сме тук back in the game. Мале машини, тук приключваме делото. Осъзнавате ли колко съм нацепен? Много хайп. Толкова много пъде ти игри и тия приключения. There you are. Come here. Take a look. Yes. I knew she'd make it. You know her? Yeah. Name's Claire. I came into town with her. You can get to that courtyard through the second floor, east side. Реално, това е тази врата, за която той ни казва. Ние видяхме в началото на предния епизод. И можем да... Чакайте, тук имаме още едно нещо да дропнем. Майко! Така, искам да сейваме. Колко як те игра. Искам да сейваме. И да нещо да прехвърлим, може би. Та книга. Дали има смисъл да... То ключ сигурно ще го носим. Дори все още не сме взели помпата. Всичко ми трябва. Айде играем. Тие нагоре. Тие при една врата, да видим там. Там са новите неща. Мале машини. Чакай сега, ние от тук дойдохме, значи от другата страна. Защото па мога да ни надупят и да трябва да се хилваме. Затова не ми се ще да оставам. Така. На този сейф също мога да ми кажете кода. Добре. Така. Какво става тук са? Мале, къде сме ние? Сам ли да тръгнем? Или не сам? Какво става? Омага, чакай малко. Чакай, аз тук носа всичко. Short stuff with gel. Price looking gemstone. Добре. Тук взехме някаква екстра да предполагам. Нямам представа, но... Оу, шит! Да ходим ли да вземе помпата? Нещо зелено, ако пише. Бе, чакайте ви тук какво стана. Мали имаме карта за помпата. Тук ни трябва нещо, което нямаме. Това няма място за да го вземем. Да отиваме ли другата посока?
Тук се чу някакъв зверски удар, брат. Тук има някакъв фикус. Няма място. Някакъв хеликоптер? Уоу, ето това се чу звука. Я? Бабец. Каква Клер ли? Клер! Hold on, I'll be right there. Okay. Oh shit. Claire. It's so nice to see you. How are you doing? That helicopter just came out of nowhere. I'm in one piece. I'm guessing you don't have a key in one of those fancy pockets? Unfortunately, no. But how are you doing? You know, just surviving. That's good. Yeah. Any luck with your brother? No, not yet. Claire, don't lose hope. I'm sure we're gonna find him. Damn it. You know what that means? Yeah. Dinner time. Oh, това ще прилича супер много внимание, да? Claire, I think you should go. Don't worry about me, Leon. You take care of yourself. Claire, you need to go. Now! Тя къде ще отиде, бе, мат? Okay. Let's get through this. Both of us. Правилно, мацка. Marvin, I've got a situation here. I'm surrounded by zombies. Marvin, do you copy? Marvin! Damn it. Cutting to batse. А той не ми отговаря между другото. Какво да изфърни, бе? Много съм задачен. Ужасно е. Ужасно е това, че трябва хил да... А ние само да минем на много места. Всъщност, къде видяхме такова? О, ОМГ, къде съм? О! Се. Има ли смисъл? Оу, шит. Това какво е, бата? Флаш гранет. Не. Няма къде да се сложим. Мале. То от земята стане, какво правим? Разделяй и владей. Gunpowder. Аз нямам с какво да комбинирам. Шш, какво ста тука, бе, бе? Тук какво? Electrical part. Това е бушона, бе! Добре, добре, добре. Добре, дайте ги избия на тия тук. Или тук да ги имам пусти. Той това ми трябва! А това какво е? Това е за... Най-вече и тук има 1600 неща, аз не мога да взема нищо. What the? Чай, звай. Чай, звай. Shit! Красавец е ми той. Свършиха пълнителите за патрони. Можем да вземем това. Това знаете ли, че си мислят, че там откъдето дойдохме, може би след такова... всъщност има и друг вариант. Може и да е на гъста. Добре, какво друго имаме? Ние сме на full health. Не, защо ми трябва тоя бушон? Какво можем да дропнем? Това не можем да... Можем да комбинираме с това? Не. Този ключ не... Освен да дискарднем още едно такова. Няма с какво да го комбайнем.
То става ли, бе? Добре, и тук взехме бушона и това. Тук имаме gunpowder и още купища работи. Как се тръгваме тук, бе? Тук, къде се фърваме? Бате, чакай, че то отзад... Абе, какво става тук, бе? Ой, сега нямам такова. Сега ще ме охапе и аз нямам хил. Защото си го изфърлих. Къде сме? А, ние сме тук при бушона, баш. Добре, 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 добре. Тук не може ли да се върнем и да вземем помпата? Да. Я чакайте. Не, всъщност... Омага. Аз се обърках. Другото посок. Всъщност ние се връщаме тук в началото. И оттам може би трябва да отиме да се пуснем за помпацията. И не е лошо да се хилнем. О! Ай, сега фактически си отваряме път тук. Тук е някаква feels good, man. Добре. Сейваме. Искам... Не, това ще ни трябва... Това най-вероятно няма да ни трябва. То ключ може би... Може би ще ни трябваш. Сега ако се върнем... От тая врата, може да вземем помпата. И да пробваме... И тая вратка да пробваме. От коя страна беше? Е, от тая да. Май. Или не, не, от тая беше другото. Не ми трябва тази врата, не ми трябва да бъртата другата. Моля ми ще ни колко е сцепен игрицата. Почвам да се спомням за Resident Evil 7. Вратите, лудниците. Не знам сега тук как стоят нещата. Е, моля ми вземе на това ножа сега. Съм свършил работата, просто тръг. Така, сега там ако тръгнем, това ще се щупи, така че не няма ходим там. Явно ще ни трябва тази приставка да оправим, за да можем... Така. Сега, връщаме се тук. Въртим се малко в кръг. Ще сме се представили. И продължаваме на свам. Аз съм сигурен, че това е най-правилният път, не знам. Да, тук взехме ключа. Ама... А, от тук ще вземем нещо друго. Или идея. Или поне ще пробваме. Тук ли беше това? Тук беше, да. Я? Добре, това работи за тук. Окей, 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 окей. Тук в кенефа, кой знае какво ще стане, бъде? Кой знае какво ще стане в този кенеф? Сменяме гъщици. Тук има някаква врата. Я. Какво е това? О, gunpowder. Тай, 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 тай. Мале сега как ми е? Преди малко ми беше супер фул инвентара, сам е някакъв празен, но е странно. What? Къде сме тук? Това ли са ликарите, бат? Тук им чувство, че трябва да имам помпа вече. Да се върнем и да потърсим помпа. И тогава да дойдем тук. Защото това им чувство, че ни трябва помпа за ликърчета.
Я да видим са. Къде се намираш това помещение с помпите? Ма каква е? И тук ще се върнем. О, да, тук сме, тук сме. О, имаме копч даже между другото. Точно тук ни трябва. Къде беше това място? Не са. Е, тук. West Office. Не, това беше. Ви знаете ли, че имаме ключ за тук между другото? А, добре, това не е шорткът. Супер. You can discard. Когато спреме... Това е адското. Когато нещо няма да ни трябва повече, можем да го унищожим и то ни го показва. Добре, това е супер. Сега, идваме тук. Взимаме помпата и взимаме... Тия неща ще ги отворим. Още не жива, всъщност за сега не трябва. Така... Допълнителни патрони, бат. То ликър ще го посреща като все едно е нова година, разбираш ли? Така... Това може да го направим... Move. Не, искам... Добре, чай презервирам. 12 патрона за помпата. 208. Това не ни трябва 203. Ние ще слагаме на двойката, нали? 102, 103, 208. Я да видим. После ще намерим и за тройката. А то всъщност няма... То няма... Чакайте, бе, какво казах аз? 102, 103. И... 102, 103 и 208. 800. 208. Дайте започнем с 208. Добре. 100... Ай, 103, не знам как стане. 203. Добре. Защо тройката не беше така. Но пак... Това... Още патрони ли, бат? Много ми харесва, че имаме много патрони за помпа. 203 не можем да го отворим още. Може би... Вие знаете ли, че това може би е... действително е апгрейд. За тия работи. Добре, връщаме се нагоре. Искам да сейвам тук обаче. Че се притеснявам този ликър горе, какво ще го правим точно? Така, да си оверрайтнем. Да отидем да видим лекарчето ваци. Красавец съм той. Така, я видим сега тук. Тама, дама, шака ли там, бе? Видяхте ли как се беше надупила? Я видим сега тук. Какво става? Брат! Пусто е тук, бе! 4 патрона с помпа. Добре, че не го пробвах с пистолета, леле майко. Нали, че ми се да цепвам. Човече, жив ли си? Не. Какво правим тук? Е, тук ще е толкова чило. Глед, каква китка си има. Взимам го толкова раздвена. Шш! Тук и китари има, бе. Оп, давай ги. Трябва някакъв... Insert your dongle key. Тук трябва да го инсъртнем. Добре, тук трябва да го намерим. Ай, точно ни е локне там. И там има някакъв по-специален пистолет. Добре, между другото, споделяйте всякакви неща в коментарите машини. Нещо ако фейлвам, нещо ако не правя как трябва. А, тук мога да влезне ли всъщност? Батерия. Фотоапарат ли ще носим?
West Office. Така. Хитрите не мога се. The Combo is 9. Това е за това другия сейф, за който не знам. 9 наляво. Чакайте да си го снимам това. Като стигнем до там. Или също точно ме го пази, май. Той ми го пази. Аз бе, аз снимам всичко, бе, си яваме. Да. Добре. Така, намерихме. Намерихме някакви неща. Добре, тук друго няма да правя. Няма да видим още малко напред машина. Мале, тоя ликър, бати, какво направил тук? Затова няма ключ. А това? А! И се връщаме тук. О, мага. О, добре, машин. Значи следващия епизод продължаваме с сейфа и с още друг. Не искам да ми вика това. Мисля да сейвам тук. И това да бъде всичко за този епизод на Resident Evil 2 ремейк. Следващия епизод продължаваме с още друг. Значи имаме един код за сейфа. О, имаме и още места, май, където тия можем да ги използваме. Имаме лудници още много. Добре, машини. Надявам се, че сте се забавлявали. Аз нямам думи. Играта е просто брилянтно яка. Цъкнете лайк, ако сте се изкефили. Дизлайк, разбира се, ако не ви е било приятно. И ще се видим утре в следващия епизод на Resident Evil 2. Чао, чао от мен и всичко най-хубаво, машини.